Какво е да се опълчиш на Бог? Наизуст бих казал доста тъпа идея. Оказва се, че освен това е всъщност и доста интересна литература. В днешния епизод говорим за Арахна от метаморфозите на Овидий. С мен са, разбира се, професор Стоян Ставро и професор Боян Манчев. Приятно гледане! Ако харесвате това, което правим, искате да ни подпомогнете така, че да правим повече и евентуално по-интересни неща, можете да ни подкрепите в Patreon. Така ще получите достъп до нашия Discord канал, до ексклюзивни подкасти, както и записи от събития и съответно за някои от нашите тирове и специални подаръци. Влезте на racio.bg/support и станете част от нашата общност. Ето, че нейните власи от допира с тъжните пръски чезнат веднага. След тях и носът, и ушите й чезнат, най-малка става главата, смалява се цялото тяло, вместо краката увисват в страни от анелите пръсти. Инак е всичко търбух и от него излъчва тя нишки и като паяк подхваща предишното свое изкуство. Представи ли си метаморфозата? Да. Това метаморфоза ли се води всъщност? Или по-скоро е... Това е метаморфоза. Освен това, това дори мисля, че вече сме го обсъждали. Има една голяма френска антроположка, Франсуаз Фронтизи Дюкру, която твърди, че именно Овидий изобретява, така да се каже, метаморфозата в нейния кинематографичен вариант, в който си я представяме ние като движение на образ. Че преди това тя е била мигновена, нали, като с магическа пръчка, едното тяло става друго тяло, внезапно, докато тук ние имаме описание, имаме фази, както виждаме, смаляват се ръцете, кръчетата, търбуха расте. Тоест, процесът е описан. Да. Жената се превръща в паяк. Жената Арахна се превръща в паяка Арахне. Оттам арахноиди всякакви. Точно така. И може би е хубаво все пак да дадем малко контекст, нали, в някаква дълбочина, нали, какво представлява това произведение. Естествено бихме препоръчали, който има опцията, нали, да си го прочете преди епизода, но може да дадем един такъв още известен като executive summary, нали, за, нали, всъщност какво се случва и, нали, какви са темите, които намираме вътре. Да, с удоволствие. Мисля, че това произведение вече сме го обсъждали. И това е произведението, което започва с прочутия стих, цитирам в оригинал: и нова ферт анимус mutatas dicere formas corpora. В нова форма душата променя. В нова форма... Чакайте сега да видим българския превод. Тегли духът ми да пея как в нови тела се превръщат формите. Е превода на Георги Батаклиев. Чухме ключовата дума форма и разбира се, може би сте се досетили, че става дума за метаморфозите на Овидий, който създава своята прочута поема, не без по-ранни образци, но както вече казах, той изобретява в някакъв смисъл това, което ние днес наричаме метаморфоза. Между другото, той изобретява и самото понятие. Въпреки че думата звучи като гръцка, метаморфоза е латинско изобретение на поета Овидий, който с гръцките корени създава думата, която на латински може да се преведе с трансформация. Може да се запитаме как са обозначавали гърците метаморфозата. Те не са я обозначавали с тази дума. Те обикновено се описвали с глаголи. Тоест, случи се, стана, нещо, което става внезапно. И в този смисъл метаморфозата е аналог на промяната, на движението. Така че тази идея за метаморфозата като някакъв завършен процес, както ти каза, от едно тяло в друго тяло, тази мутация на формата на тялото, както чухме в латински оригинал, е действително това, което фасцинира Овидий и за което той пише в своята книга. Вероятно този интерес има и философски основания, той ги разкрива в своята последна книга, но може би това е тема за друг разговор. Той говори за Хераклит, пък да го нарича Питагор, малко смесва гръцките източници. Става дума и за прераждането на душата, затова ставаше дума за това как духът мигрира от една форма в друга, но всъщност по-скоро става дума за това как формата се променя, как една форма става друга. И разбира се, в
тази поема ние първо ще открием една космогония. Това е космогония, в която вероятно латински поет вече не вярва. Тоест, това е, така да се каже, компендиум от митове, които той свързва в едно цяло. Но той създава една история, която очевидно има алегоричен смисъл, т.е. тя е иносказание и тя създава някаква, така се каже, космогония, която има морално измерение. И именно това морално измерение много ясно се разкрива в тази прочута метаморфоза на такачката Арахна, с която започва 6-та книга на метаморфозите. Може би ще разкажа накратко. Разкажи, коя е Арахна, защо е наказана? За Арахна. Арахна е една прочута смъртна такачка от Лидия. Това е страна в Мала Азия. И тя се прославила със своето такаческо майсторство и предизвикала, така да се каже, нали, това е описано надълго, богинята, която е покровителка на занаятите и на изкуствата и в частност на такането и на много други неща, на правото, философията и така нататък. Тя е на половината човешки дейности покровителка, но тя е богиня, която се ражда, както знаем, с шлем и е доста така милитаризирана като цяло. Това е Атина Паллада. Той, аз ви го прочетох преди началото. Ражда се с шлем. Тя се ражда с шлем, Георги Батклиев я нарекал бойкинята Руса Минерва. Тя на горе е Руса, бойкиня. Така че тя е и доста ревнива. Тя е известна с това. Тя в много от гръцките междуособици, да кажем, участва и разбира се, в Троянската война. Тя ревнува, разбира се, но това не е просто ревност. Не може един безсмъртен да позволи на един смъртен да дръзва да се съревновава с него. Знаем, че гърците наричат това предизвикателство или тази дързост хюбрис, която обикновено се наказва много жестоко. И такъв и случай с Арахна. Това, което е много интересно преди наказанието, което прочетох, е, че всъщност Арахна действително побеждава в това съревнование. И факта, че Атина я наказва, богинята, показва, че тя се е признава за победена. Тоест, като говорим за вероятно морално послание, ние трябва да си дадем сметка, че този текст е особено интересен по ред гледни точки, по ред причини. На първо място, от гледна точка на възможната идентификация или проекция на самия автор върху фигурата на Арахна. Аз съм занимавал с това в миналото, няма да се самоцитирам, само ще кажа, че този началния стих, в който ние може да открием фигурата на такането на текст. То е имплицирано, то не се... Затова българския превод не е дословен, има една имплицирана част, но тук се имплицира, че поета всъщност тъче своята песен и той моли боговете да подкрепят неговото вдъхновение. Така че това, че поетът тъче своята поема е очевидно, защото ние все още наричаме тази поема текст. Текст и текстил очевидно имат един същ корен. Текст, текстум, текстура, което на латински може да значи и структура, но и тъкан и това, което е изтъкано. В този смисъл очевидно това е корена на думата и тази проекция е напълно възможна, ако не е очевидна. Сега знаем, че малко след метаморфозите Овидий е наказан, той е прокуден от Октавиан на края на света, на тази тера Ултима, която е на Черноморския бряг. За тях това е било края на света, откъдето той описва как той е в небитието на края на света, където има само в общини кентаври, за които ще говорим по-късно. А той си наморец. Така че по-скоро в Констанца някъде, но по северното Черноморе. И знаем, че неговата вина така и не става ясна. Провинението, заради което той е изпратен на Черноморския бряг, на Понт. Очевидно е голямо провинение, очевидно е някакъв хюбрис към императора. Вероятно не е свързан с метаморфозите, може би е свързан с друга книга, може би с Арс Еротика, с Арс Аматория, т.е. с любовното изкуство, може и, тъй като по времето на Октавиан е малко време и
на пуританизъм, но е възможно да е свързано и с дворцова интрига. Ние наистина не знаем, изследователите нямат единно становище по това, но така или иначе поетът в случая сякаш симпатизираше, да кажем днешни думи, на тази злощастна жертва на божественото насилие, на тази такачка. И както ще видим, това, което е особено интересно в шеста книга, в описанието на съревнованието, е, че всъщност сюжета, който избират двете съревноваващи се такачки, е много симптоматичен. Арахна изобразява насилието на безсмъртните, най-вече мъжки богове, над смъртни жени, която вече самата тема е предизвикателство, докато Атина изобразява величието на своите роднини. Нали, очевидно това е сблъсък на, така се каже, на политическите импликации на тези две творби. И така че наказанието е не само заради това, че очевидно произведението на смъртната надскача това на безсмъртната, но и заради това, което тя изобразява. Тоест наказанието е в някакъв смисъл наказание за трансгресията и в този смисъл ние трябва да сме внимателни, когато работим пренасяме тези древни истории в модерен режим и говорим за тях с модерни термини, ние можем да кажем, че в някакъв смисъл Арахна разобличава насилието на боговете и че всъщност тя по някакъв начин критикува, разобличава. Да, паресия, да. В някакъв смисъл тя разкрива истината. И тя даже критикува посредством истината, нали, властта, практически. Да, но интересно, че това, което ти каза, че нейното наказание реално е жест на отчаяние. По-скоро това показва нейната победа. Може би наказанието, което божествата, Атина специално налага, показва, нали, нейната победа. Това е много специфично, така, нали, има двойно провинение. От една страна успява да бие по красота Атина, от друга страна показва неща, за които трябва да се мълчи. И трети път я наказват, с което показва безсилието на тази богиня. Това е някаква тройна победа, мен ми се струва. Дори в собствения, в този момент на нейната метаморфоза, момент, в който тя губи човешкия си облик и се пръща в паяк, който е обречен да тече, всъщност той продължава да бъде свидетеля на тези три неща. Че един човек е по-добър от Бога, че един човек може да каже за Бог неща, които всички богове премълчават, и че един човек може чрез наказанието си да бъде сам по себе си, така да кажа, символ на собствената си победа над боговете. Е доказателство, че това се случва. Тази интерпретация всъщност дали отговаря на истината, така както я вижда Овидий? Няма как не може да кажем каква е истината на мита, защото митическите истории вероятно работят на много нива. Между другото, ние дори не знаем дали гръците са вярвали на своите митове. Има много интересна книга на един голям френски философ и историк на културата, Пол Вейн, близък на Фуко, който има книга с това заглавие "Вярвали са гръците в техните митове?" И отговора не е еднозначен. Тоест, то е функционално. Някакси в един случай може да се вярва, в друг случай не. Зависи, разбира се, от епохата, от контекста. Със сигурност. Освен това, мита за Арахна не е точно гръцки мит, той сякаш е източен мит, който се включва по-късно, не е много познат в Гърция. Така че ние също правим някакво алегорично тълкуване, както самия Овидий. Овидий не го е взел от по-ранен източник, това също е много интересно, защото има прототипи, с които са занимавали мои колеги, примерно Вяра Калфина има книга по тези проблеми и са и превеждани на български прототипите гръцките на елинистичните на Овидий, което е много интересно, Ератостен и други. Така че, разбира се, посланието е вероятно алегорично, но митовете се четат алегорично от колегата Платон насам, както знаем, така че нищо ново не правим. И аз съм напълно съгласен с теб. Аз мисля, че Овидий изобретява някаква форма, която позволява да утвърди всъщност през самата метаморфоза устояването на Арахна като победителка. Защото, вижте, последната дума, сега аз трябваше да разпечатам целия латински текст, защото, разбира се, поетичният превод, както виждаме, размества словореда, но все пак казва: и като паек подхваща предишното свое изкуство. Тоест, тя става паек, но продължава.
в своето изкуство. Което, разбира се, тази метонимичната логика на метаморфозите, която е парадоксален израз, но винаги има някаква част, която отправя към предишното тяло и тя е вероятно функционална. Или, в много случаи, нали, пък нарцис растението, което се навежда надолу, пък нали, има такава някаква връзка, която е между предишното и следващото тяло. В случая връзката е директна, т.е. няма просто заместване на едно тяло с друго, имаме функционална, така се каже, континуитет, функционален континуитет. И в този смисъл, да, той сякаш утвърждава Рахна в нейната победа. Защото това, което е много забележително, е, че тя първоначално тръгва да я беси. Това е много жестока работа. Изобщо тези гръцките богове, да. Но изведнъж става клетата не издържа и безстрашно с въжето си стегна шията. Тоест, тя тръгва да се беси сама от унижение, защото тя я бие с хурката и милостивата Палада ясне от въжето. Все пак живей, но виси за напред нечестивки. Значи, т.е. тя изпасява живота, нали, но връзката с въжето също я има. Между това мисля, че веднъж стана дума, че тази смърт чрез обесване е характерна за жените в Древна Гърция, че много често жените се обесват. Нали, това го има и при Антигона, при няколко женски персонажа, че това мъжката героична смърт не включва обесването. Значи това е много интересно. Това е т.е. някаква смърт, която гърците разглеждат като ниска, защото разбира се, там имаме тази иерархия на родовете, която разбира се, с която те не могат да се гордеят, но в случая нали, тя я надскача именно с това, че въжето всъщност, инструмента на самоубийството се превръща също в нишката, чрез която тя ще тече. Тоест това заместване е много интересно. Между другото спомена нещо малко по-рано, тъй като направихме препратката, нали, че Атина Палада, нали, съответно тя властва над всичките дейности, които са на човека, нали, и съответно различните видове нали, творения, които се правят, нали, с ръце и така нататък, но конкретно тук говорим за изкуство, което на мен ми е пък интересна точка. Тоест, критиката реално, която се случва, нали, през истината, се случва през изкуство, което според мен е малко по-различно, отколкото ако примерно тя беше по-добър гранчар, примерно, или съответно просто правеше, нали, най-добрите баници. Нали, смисъл, нали, много по-добра съм в това да правя баници от Атина Палада. Окей, нали, смисъл, пак ще направят баници. Нали, обаче факт е, че през изкуство позволява много по-голяма плътност на информацията и на критиката, която е върху дейностите. Някакси е много класическо, че точно през такова нещо се случва тая критика. На мен това ми е много любопитно. Абсолютно. И освен това е критика през изкуството, което създава образи. Нали, защото не трябва да забравяме качеството изкуство, нали, това не са просто някакви килими, нали, абстрактни, това са по-скоро ние трябва да ги наречем гоблени. Нали, в този смисъл, в който ние познаваме гоблените, те изобразяват. Те създават изображения. И между тези изображения, които тя създава, те са, така да се каже, серия. Те са като комикс малко. Точно като политическа сатира направя. Да. И в този смисъл, действително, образа, значи това е текст, значи тъкане, нали, текст, който обаче създава образи. Това е много интересно. Сякаш книгата на Овидий. Аз сега да не търся пак превода на български, ще го цитирам по памет на латински, казва, когато тя, нали, побеснява богинята, етрупит пикта. Тя казва и разкъса разкъса образа. Разкъса картината. Образа. Пика. Ние разпознаваме корена. Тоест нали, образът е поставен тук в центъра на вниманието. И това е много интересно. Тоест, залога е образът. Тоест, това, което се изобразява, и ти кажеш паресия, т.е. нали, тук парезиастичното минава през образ, нали, за истината. И това, което Любо казва. Разбира се, не е чрез някаква друга дейност, е чрез образ. Истината чрез образ. Тоест, разобличението минава чрез разкриването на истината като образ. Се показва се. Показва се казва, точно така. В някаква степен се показва. Да. Тоест, има, ако щете, някакъв перформативен такъв жест на самия образ, който показва, ето това е истина. Да, интересно е, че това, което ти каза за Бесилата, аз също съм си го мислил, реално тази нишка, чрез която се плете и текста на самия Овидий, реално в един момент става опасна. Нали? Ти можеш да се обесиш на това, което пишеш, казваш и твориш. Тоест, нали,
един вид това бесило, което в един момент се появява, за да може да бъде снета от него, нали, съда някакси над образа на текста, реално идва от самия текст. Нали, тази нишка откъде идва? Тя, нишката на бесилото. Тя преди това е съществувала. Със същата тази нишка в някаква степен са били направени нещата, които ние виждаме преди това, за да стигне до бесилото. Тоест, човек много лесно може да се обеси на собствения си текст, така грубо казано. Нали, но това трябва да му пречи да продължи. В някаква степен тук Атина дава шанс на текста, нали, наистина, защото човек може да се обеси около думите, които пише. Нали, т.е. той тъче някаква история, тъче някакви образи, тъче нещо си и в един момент може да се окаже, че е в плен на бесилото на това, което е изтъкал. И мен ми струва, че това е нормален етап в тъченето. Нали. И това да преодолееш този етап, нали, някой да те свали от бесилото, дори с риска да те превърне в паяк, което означава какво? Че ставаш още по-добър в контрола върху тая нишка. Тоест, в някаква степен има някакъв прогрес даже. Аз не виждам тая метаморфоза като някакъв даунгрейд. Нали? Но изцяло си зависим от нея. Също мисля, изцяло си вплетен в това нещо. Защото те паяците се идентифицират изцяло с творението си. Те са винаги в рамките на творението си. Според мен и автора е в някаква степен вплетен в текста си. Аз това имам предвид. Той е в паяжината на мислите си, само че колкото повече пише, толкова по-оплетен става. И толкова по-неясно може би става за него това, което пише, нали, в някаква степен. Идентичността му е свързана с тая мрежа. Или може да излезеш от тая мрежа. Може просто да я направиш по-плътна в някаква степен. Да, паяжина. Да, това е... Да, паяжината като бесил. Да, абсолютно. Паяжината на текста като бесил. И това, което ти кажеш, разбира се, ние сякаш може да го проследим с самия Овидий, който сякаш се обесил на своите текстове. Тоест, че, нали, твореца по някакъв начин първо се вплита, както си казахме самите ние, вплита в такава в своя текст, но от друга страна той и рискува живота си в него, както е казал Ван Гог. Нали, той, вплитайки се, не знае къде е край на този текст. Нали, той текста може да е като лабиринт. Нали. Ето и Ариадна е такачка, нали, тя разплита нишката. Тоест, текста може да води накрая си към някакво чудовище. Нали, както виждаме при Арахна. Това, което е много интересно, сега това, разбира се, Овидий не говори за това експлицитно. Сега тук единствената книга, която съм донесъл днес, тя е италианска Миракул, но това е всъщност първата книга, която съм написал около Арахна. И то се казва Чудовището и съпротивата и умостра ела резистенца, между другото. За Арахна там аз казвам нещо много странно, че тя по някакъв начин наказанието там може да го свържем с една много архаична логика на канибализма. Защото паяка не само тече мрежа, но мрежата му е оръжие да лови други същества, които яде. И сега това е много далечна връзка, разбира се. В края, в последната си книга, Овидий, там където говори именно за Питагор, той говори за вегетарианството. Това е много странна връзка, изглежда много далечна, но всъщност това е... Слушаме. Това около ваканките го обсъждахме, ако спомняте. Това е забраната на жертвоприношението и на човешкото жертвоприношение. Тоест тук сякаш, може би наказанието, че тя се връща в някаква циклопска епоха, там където си спомняте титаните, които си ядат децата, ближните и така нататък. Тоест тази олимпийска богиня. Да, не беше зле. Преди олимпийците, ама те за жалост наложиха един такъв порядък, който този порядък също е безпорядък, защото всъщност закона са техните желания. Тоест те са, както мисля, и за това си говорихме, те са като капризни деца. Искам това, нали, това Леонид Йовчев в Метаморфози много ясно показва, искам това, нали, и така. А ти можеш ли това и така нататък. Тоест има тази регрес някакъв. Регрес, да, инфантилната логика, но инфантилното желание, което става закон. Но от друга страна, нали, това връщането към тази архаика, която е свързана с яденето на сурово месо. Нали, дали това е наказание, той не го казва експлицитно, но по някакъв начин, нали, бихме могли да мислим в този посок, защото има много силен акцент. Ще си кажем, добре, защо книгата за метаморфозите свършва с се говори за вегетарианство. Нали, това Порфирий в Запещерята на нимфите има книга на Порфирий. Това е голям неоплатонически философ. Владо Маринов преведе, Владимир Маринов, на Запещерята на нимфите, но има и книгата му за вегетарианството, нали, за въздържането, деабстиненция. Така че това е много голяма тема в епохата. И по някакъв начин тя е свързана, разбира се, с жертвоприношението и с свещения ритуал. Тоест, това не трябва да го забравяме. При Арахна
не е на преден план, но е възможно, защото много от насилието, които тя описва самата, тя на тези мъжки безсмъртни богове, често пъти са свързани точно с разкъсване на тялото, с човекояство, с канибализъм и така нататък. Тоест, това го има. Нали, тази връзка също е интересна и е възможна. Между другото, жестокостта на боговете, нали, защото тук е една от чудовища, за което вероятно ще се говори, Горгоната Медуза. Защо Горгоната Медуза става това чудовище? Значи тя е наказана пак от същата богиня Атина за това, че Посейдон е осквернил, забележете, красивата девойка Медуза в храма. В нейния храм. И за това, т.е. тя е виновна, че била жертва. Да. Сама го е предизвикала, както и до днес може да се чуе такива неща. Нали, точно интерпретация. 2000 летия по-късно все още е актуално. И това това са темите на... доста несправедливо е на Горгона. Цялата история. Да, аз исках да кажа всъщност, че това е интересно, защото аз никъде в самия текст не виждам, нали, като част от проклятието да е това Арахна сама да си яде мухите, грубо казвам. Нали, по-скоро проклятието да тъче. Да. И аз винаги съм си представил нейната паежна по-скоро като празна, доколкото в нея има само Арахна, на място за Арахна. И това наистина някакси такава дисфункционална паежна изглежда. Нали? Каквато и текста според мен, защото нали, това е при една така интерпретация по-семиотична за текста. Нали? Изглежда, че точно единствения хванат в паежната на текста е той, който го произвежда, т.е. автора или, как да кажа, човека, нали, който работи с този символен ред някакси. И интересно е, нали, има ли място за други мухи, освен за самия паек в мрежата на Арахна? Което ти отговори до някъде. Или ние сме там? Ние сме вече. Читателите вече, нали, защото ние влизаме в паежите на текста. Това е условието, това е договора на текста, някакси да почнеш и ти да тъчеш ли, да претакаваш и да Това не е ли нашата паежна? Или да го разкъсаш. Да. Мен много ми хареса първоначалното тук намерение на Стоян в началото на това, където каза, нали, смисъл, не е ли съответно, нали, автора, който се е захванал в тая пайжина, нали, и той като един автор на 11 000 книги, дали си представя как стои, нали, съответно ти, нали, как стои затворник на собствените си творби? Ами аз така се чувствам много често, нали, но всъщност всяка интерпретация с мен някак се изглежда някакъв образ, някаква допълнителна пайжина, или даже може да не изглежда толкова аутистично, но наистина в някаква степен това си е моята паежна, в която превиждам някакви неща, но определено така по-интересно, нали, за това правим разговори, нали, тук по-добре, вместо да си пишеш собствени, т.е. да си тъчеш текстила на собствените си мисли, нали, в някакви текстове, нали, което няма нищо лошо, да вкараш някакви мухи. Да се опиташ да създадеш някаква общност, но не знам дали наистина общността в паежната е възможно отвъд мухите. Нали, смисъл, има ли нещо друго, освен паяци и мухи в тази паежна? И възможно ли е партньорство между тези две фигури на паяци и на мухи в рамките на паежната на текстовете? Кое да е основно паяци? Не знам. Сега се замислих. Кой да е паяци? Кой е естественият хищник, който яде паяци? Всякакви връбчета, не връбчета, някакви птици, да, такива птици. И малки, да. Значи, зависи какви паяци, ако е памет. Аз съм твоето чучулига. Мен ми се... Интересно, кой иде паежини? Това е интересно. Защото те са нещо, което е важно. В случай паека не е толкова важен, даже бих казал, нали? Но както и да е, да. Добре, извинявай. Тук ми се иска само да обърна внимание на това, което ти малко в началото спомена, че това не е преписано, не е нещо, което е стъпано върху някаква основа, която е да е доразвита и така нататък. Същевременно с това нещо, то е по-скоро като някакво повърхностно наблюдение. Нали? Много от тези образи на паяци в различни митологии също пак са жени. И пак това тъчане и прочее изглежда, че може би оттам е тръгнало цялото нещо, че се приписва като дейност на жената, нали, като нещо. Имаше даже в Америките, мисля, че и те имаха даже една богиня, която беше точно паек, но тук ще ми избягва името точно, ще се сета с мъничко. Но идеята ми е, че това, че не знаем, че е базирано върху нещо, това значи, че може да го предадем по-скоро на дейността и оттам да е излечено, или все пак има някакъв шанс някой от тия митове да е стигнал и да е било някаква реформулиране. Първо си абсолютно прав.
Тъкането е техника, която се свързва с жените. Това е поне в западния свят, но мисля, че така и на изток. Нали, това е и в персийската традиция, и в гръцката традиция. Това е техника, която обикновено е запазена за жените. И в този смисъл и виртуозните тъкачки, нали, това е, може би не е високо изкуство, но от друга страна нали, то е на почет и там има също с неговите виртуози. Но тези виртуози, забележете, вероятно са анонимни. Нали, в тази епоха. Ние нямаме асклепи в тъкаческото изкуство, въпреки че нали, може да имаме митични фигури като Арахна. Така че от тази гледна точка, да, то е свързано с образа на жената и това вероятно е много древна такава антропологична константа, защото действително в много митове тъкачеството е свързано и паяка е свързано с женски образ. Да не забравяме, че така и до съвременното изкуство Луис Буржуа има едни огромни скулптори, паяци, които наричам майка на всичко отгоре. Тоест има и този... Това е много, според мен е много логично, защото ако някое тяло метаморфозира, това е жената и по време на бременността. Ако има някаква промяна, която изглежда чудовищна в човешките тела, но въпреки това е съвсем естествена и е част от процеса на възпроизводство, това нещо се случва при жената. Тялото на жена. То не случайно по някакъв начин трябва да се усмири трудната, нали, не празна жена и така нататък. Нали, трябва да бъде по някакъв начин културно вплетена в една мрежа от практики, които успокояват, така да се каже, тази чудовищност, която временна, но все пак е очевидна за всички. Така че жената е тази, която се променя наистина, изпълнявайки функцията си на майка. Тук между много е интересно хората, които за първи път слушат Vox Nihili на 30 минута. Ето тук що казахме, че жените всъщност са чудовищното нещо. Какво ли си мислят? Какво ли си мислят? Това е интерпретация по-скоро на на метаморфозата. Това е нов лак, че интересно е хората. Какво са чули в това, което тук що каза? Нали? Могат да чуят наши феминистки патос, защото Овидий нали, се проектира върху една жена тъкачка. Нали? Той не се проектира върху Арес или Марс, нали, някой военнолюбив бог. Нали? Това е много интересен жест. Нали? Тази проекция и тази, така да се каже, тя е някаква афективна идентификация, много ясно прокарана. Разбира се, има и симпатия към мъжки персонажи, но примерно към Пигмалион няма такава симпатия, каквато към Арахна. Нали? Това е много интересно, защото ние може да кажем, Пигмалион също е някаква алегория на твореца, нали, защото се сътворява собственото си, нали, собствения си обект на желанието, в крайна сметка. Но тази гледна точка, нали, тази книга е много модерна, вероятно. Овидий не може да наскочи своя културен хоризонт, но като си говорим за нали, вижте тази бойкинята руса Минерва. Сигурен съм, че Георги Батаклиев не си го измислил. Нали, той описва нали, тези богини, нали, те са някакси много интересно маркирани. Нали, тя е руса, забележете. Нали, има и едни такива странни опозиции в това, които са опозиции на телата, опозиции на... Нали, да кажем, има някаква логика на изключването, която е характерна за древния свят, на различни тела. Овидий сякаш преобръща тази логика. Той много субверсивно действа в различни контексти, между другото не само в метаморфозите. Наскоро покрай гоблените, които са изложени в Националната галерия, между другото, ето произведение на тъкаческото изкуство, фламандски и френски гоблени, изключителна изложба и изключителна работа по възстановяването им, но една моя студентка, Мария Христова, която възпитаник на класическата гимназия, тя много интересни неща приведе във връзка с мита за сабинянките, нали? Войната на римляните и сабините, и това би трябвало да е много интересно, защото всъщност целият ритуал по някакъв начин, който е на учредяването на политическата организация, там идва през жените, именно тези сабинянки, които първо са насилени от варварите римляни, нали, и след което отиват обаче да ги възспрат, когато с собствените си бебета, когато те отиват да воюват с техните братя и бащи. Нали, тоест, първо има насилие, но след това има ролите на жените като конститутивен елемент на някаква политическа организация, което е много интересна връзката с това, което ти каза по-рано, как ти използваш фигурата на Арахна като алегория или на тъкането, като алегория на политическа организация. Но Мария Христова там забеляза нещо много интересно в Фасти на Овидий, че там по някакъв много
интересен начин, различен, да кажем, от този на Тит Ливий. Той пресъздава ролите на сабинянките и ги описва отново с много голям фокус върху самите им фигури, но и, забележете, върху тяхното облекло, траурното им облекло. Тоест, нали, фигурата на жената при Овидий добива някаква автономна роля, която нали, в гръцката литература много трудно ще открием. Нали, това, разбира се, може да открием жени у Петронио, Аполей, но те са обикновено чудовищни създания. Нали? Да. И аз в този смисъл бих казал, да, че метаморфозата е акт на еманципация. Нали, жената в този смисъл дори и няма нищо лошо, между другото, в един мъжки свят истината да съществува като чудовище с женски произход. Напротив, нормално е в един такъв строг мъжки ред, нали, в който нещата се подреждат съгласно нали, мъжката позиция на героите, които трепят и изнасилват. Нали, нормално е истината за жената да изглежда и да бъде отчетена, регистрирана, бих казал, от момичето на татко, нали, от Атина, като чудовище. Нали, тоест няма как по друг начин да присъства истината за жената, ако искаме тя да е автентична, нали, наистина да я видим такава каквато е, освен ако не признаем, че някой ще я увиди като увиди, като чудовище. Да. Нали, смисъл, така че за мен чудовищността излиза, това не е оценка, в нея няма етически, даже има обратен такъв етически еманципаторен елемент, в който казваш, ето това е истината. Нали, защото това показва, нали, че се появява нещо различно от нали, шлаката и всичките клишета, така да се каже, на образите, които подреждат един мъжки свят. В смисъл, това чудовището на техния свят може да е героя на нашия свят, нали, като контекст. Но и това, когато си говорихме по повод на Ерос, нали, да не забравяме, че всъщност това архаично разделение на тази родова или полова разлика, тя е много по различен начин действа при гърците. Нали, ставаше дума, че най-древното съществуващо, не мога да го нарека създание, защото никой не го е създал, хаос, то не е полово определено. Нали, едва Гая и Уран, нали, небето и земята имат някаква полова определеност, но в същото време нали, репродуктивната способност. Тоест Гая е първата, която ражда, Ерос не ражда, Уран не ражда, но това, да не забравяме, не е изключително качество на женските персонажи, защото има мъжки персонажи, които също раждат. Тартар може да ражда, Зевс може да ражда. Бедра, неща. Да, бедра, глави, ето ви Атина. Тоест, идеята за репродуктивна способност не е, така да се каже, абсолютно прерогатив на женското тяло. И това е много странно, защото тази родова разлика, тя се установява в някаква епоха. Тя по много интересен начин е, разбира се, нормирана в гръцки и в римския свят, абсолютно различно от нашия. За нас тя ще изглежда като едва ли не криминална много често пъти. И още нещо само искам да кажа последно. Имаме различни пластове в тая, разбира се, в тези митове, които не са една единна и, така да се каже, хармонична система. Има вероятно в архаиката на митовете, там се появяват тези чудовищни богини, които са полово определени като женски същества и те са по-могъщи, вероятно те властват над всички безсмъртни богове. Това са мойрите, такачките, това са хорите. Нали, това са всичките тези древни женски богини, които също такът нишките на съдбата. Те също са такачки. Тоест тази фигура на такането, сякаш тя предхожда дори космогонията в подредения свят на Зевс. Някой е изтъкал и космогонията. Ама и в този смисъл, виж, за мен нормално е генеративността, което е характерна всяка метаморфоза, да свързана с чудовищността. Откъде да дойде това новото? Нали, смисъл, очевидно в един ред, ако се появи нещо ново, някаква нова форма, образ и така нататък, то няма да е част от този ред. И в този смисъл реакцията към него от страна на реда е разпознаването му като нещо чудовищно. Тоест, всяка една промяна, която е достатъчно радикална, за да успори структурната организация на реда, в която възниква, трябва да бъде чудовище. Тоест, нали, някакси раждането на чудовище е начинът, в който да се променя света, нали, да се преосмисля реда. Разбира се, сега вече има чудовища, които унищожават напълно реда, други, които се вписват в последствие. Но това вече е въпрос на интерпретация, на способност на реда да ги асимилира. Нали. Тоест, отново е въпрос на такане. Нали. Тук тоест, има някакви алтернативни такачески умения, които те са и наративни в някаква степен. Аз виждам в нишката и наратива, нали, както и в съдбата. Това виждам много лесно. Тоест, как ще изтъчеш, нали, как ще разкажеш една поредица от факти на практика и как ще ги интерпретираш. Това е едно и също. Тоест, всеки път, когато наблюдаваш една паежа, ти я пресъздаваш втори, трети, четвърти, пети път. Тоест, това така не е на практика конкурентна дейност. И в нея се раждат такива места, в които ти виждаш чудовища. Как това е чудовищно?
Нали? Но това разпознаване на чудовище, според мен е веднага дигане на флаг, да ти дигна флаг, на нещо оригинално се случва тук. Някаква генеративност от друг порядък се наблюдава. И нали, съответно това е нещо, което за мен е като свръхнова, нали, някакси в тази позиция. И не, в никакъв случай нямам негативно отношение към чудовищността в този смисъл. Да, ние нямаме, но според мен е в рамките на това има. Мисля, заради това се ползва образа пък на паяка, защото паяка ти е конкретно с негативна конотация. Нали, то е нещо, от което... Защото той е първо на чисто човешко ниво, нали, имаме някакво... Страх от паяк. Не, той има някаква друга... Той е много различно от това, което... Защото имаш много други неща, които тъчат, които не са паяци. Нали, има насекоми, нали, има що пък паяк. Защото паяка има някаква друга компетенция, нали, от една страна, обаче другото е, че нали, той е много по-шашкащ. Нали, има опасност за тебе паяк. И за нещо е според мен много по-силен образ, отколкото нещо друго, което биха използвали. Абсолютно. Ето тук е връзката и с етиката, защото паяка е някакси олицетворение на абсолютния друг. А нали, едно от големите предизвикателства на етиката е какво правим с другия. Ама не онзи друг, дето е ближен някакси, ами абсолютно другия, нали, което те изкарва от етиката. Ти не мога да продължиш нали, на практика, освен да отречеш. Да кажеш, не, моята етика е без това. Нали. Така че нали, нормално е да търсиш, т.е. чудовищността и другия и промяната, и тая генеративност, за която ти казвам, която е някакси генеративна и за самата етика. Нали, ако отвориш етиката за другото, разбира се, а не затвориш фетуса като нещо, което трябва да запази нали, статуквото, нали, тогава нали, това, което казваш, някак се вписва в чудовищността, която очаквам. Нали. Не знам, Боян, какво мисли за това? За образа на другия, специално в Арахна. Има ли наистина такова настояване на Овидий, че чудовищността на Арахна оправдава неговия характера на тази промяна като наказание? Тя е наказана именно защото е паяк. Да, сега всички митове, ние знаем, че те първоначално имат тази че те са митове, които нали, обикновено разкриват произхода на някакви нови тела. Нали, тоест те имат някаква дескриптивно обяснителна функция, но в случая нали, моралното измерение според мен е абсолютно очевидно. Този мит, както и много други, между другото, те разкриват първо някаква нещо, което е свързано с, как да кажа, с нарушаване на някаква мяра, която за гърците нали, те са обсебени от мярата. Нали, хем чудовищността, но от друга страна нали, мярата, метъра, нормата. Нали, там мойрите, това е също горе-долу същата етимология. Това, което премерва, но и което създава някаква мяра. И в този смисъл, нали, тази такачка, очевидно, тя е извънмерна, защото тя е извънредна, нали, тя излиза от мярата. Вероятно, това е хюбрисният елемент, т.е. тя е на извънмерността, за която е наказана. Но от друга страна, това, че тя е напълно друга, е вероятно маркирано от факта. Първо, тя е чужденка, нали, тя е от Лидия, нали, това е важно, тя не е гъркиня в този смисъл, но освен това тя напуска света, значи чрез хюбриса тя напуска света на порядък. Тоест това е света на мярата. В този смисъл това е и човешкия свят. Тоест този хюбрис, това е толкова тежко наказано, защото това е един вид нещо като претенция да минеш в божествения порядък. Тоест аз мога да правя нещо, което не ми е отредено, така да се каже, и това е вече ти се обръщаш срещу съдбата. Нали, и в този смисъл да, съм съгласен, че тя вероятно е наказана и заради това. Тоест, че тя е изначално някакси предопределена да бъде наказана, точно защото, не само защото разобличава, не само заради това, което прави, но и заради това, че тя дръзва да напусне своя статус. И това е между римско понятие, е много важно. И статуса не може да се напуска. И напускането на статуса е нали, трансгресия, която е подлежи на наказание. Тоест, това промяната на формите, промяна на статуса ли е? То със сигурност промяна на някакъв онтологически статус. Но той вероятно и социален и политически статус. Може би в този смисъл, да, на Август не му харесва, ние не знаем, но когато ти създаваш една имперска система, която означава едно много ясен порядък на значенията, на норми, на закони и една структура, която не търпи своеволия и в този смисъл метаморфози. Метаморфозите е онтологически проблематична книга. Тоест там има някакъв, ако щете, онтологически тя атакува устоите на една имперска система. В този смисъл, за разлика от Виргилий, който утвърждава мита за
генезиса, нали, така се фундиращите митове за общността и за империята, в крайна сметка. При Овидий трудно можем да намерим този елемент. Подриване. И то, даже представи си го, нали, като разказ, нали, изведнъж, нали, има в някакви тъмни ъгълчета на империята, някой стои и тече някакви пайжини, които изобщо нямат нищо общо с основния наратив. Нали, съответно. Той буквално, нали, в мазето на империята е пълно с паяци. Ами да, паяците, къде има пайжини? Там, където не минава чистача. Точно. Където не стига в някаква степен. Много приятно интерпретативно. Да, но от друга страна, да не забравяме, че веднага след август, и това мисля, че е става дума тук, че ви идват тези суверени, чудовищни суверени, които цяла серия психопати, императори, изроди чудовище от, нали, Нерон, Калигула, нашия любимец Елагабала, Хелиогабал, както те сигурни, сирийски император. Така че те всичките извършват някакви чудовищни неща, които са тотални трансгресии, нали, трансгресии на порядъка на Рим. Те затова и вероятно много от тях много бързо са ликвидирани. Елагабал сквернява институцията на весталките, нали, както е известно. Освен ред други неща. В лековището на реда. Да. Така че нали, това е чудовищният суверен, нали, който той е сам чудовище като суверен, от друга страна като чудовище подрива реда. Тоест, нали, както това, между другото, Дерида много добре го е показал в своите семинари около чудовището и суверена. Зачеването на един порядък винаги е чудовищно, защото то нарушава порядък. Тоест, институирането на един ред, учредяването на един ред, неминуемо, то е някакъв акт на насилие. И в този смисъл, нали, в политически смисъл може да е революция, може да е преврат, може, нали, в този смисъл учредяването на един ред, как се създава ред. Нали, общественият договор не се ражда по някакво обществено съгласие. Всички се събират и дружно запяват и учредяват. Нали? От тази гледна точка, да, разбира се, структурата на империята и структурата на надстройката, ще да кажа, структурата, нали, това, което, нали, се гради върху нея, разбира се, не може да няма някакви интерференции, аналоги, структурни аналоги. Те и перестройка са имали, ако трябва да сме честни, с Византийска империя, но да влизаме в... Вярно, между перестройка и метаморфоза, нали, каква е аз искам между друго защото тази книга Мирако, всъщност ти си играеш тази дума на много други места, разбира се, но нека да влезе и в нашия разговор между чудовище и чудо. Нали, кога махаме щето? Кога чудовището става чудо, нали? Каква интерпретация? Кога на пайжена всъщност стане чудо? Защото чудото е очевидно позитивен прочит, нали, на чудовището. Или не? Очевидно. Имат обща етимология, поне в някои славянски езици, български в частност. И това е много голяма привилегия. Но, разбира се, тази дума, нали, аз съм изследвал нейната етимология, вече като стигаме правим до европейски, нали, тя, примерно думата charm, нали, английското шарм, нали, тоест има една цяла линия от думи, които насочват към едно поле, което е полето на извънредното, нали, което влиза в човешкия свят, нали, и повечето от тях са изначално амбиваленти. Както Фармакона, както Сацер, както Дейнос. Тоест, обикновено те са едновременно и негативни, и позитивни. Тоест, това е разкриването им, може да той като Янус, като Януари. Има две лица. Нали, може да бъдеш пред камината, може да бъдеш в Сибир. Тоест, може да те разкъса, може етрупит пиктас, може да тъче новата кън. Тоест, мисля, че тези много архаични някакси културни образи винаги са двусмислени. Има вътрешно напрежение. При тях самите те са при такова напрежение, което може да се скъса тъканта. И в този смисъл както ти казваш, играта с тях никога не е невинна и безопасна. В този смисъл, нали, вероятно, те съдържат някакви древни архаични напрежения, които са свързани с най-различни културни табута, които преминават през нас, които говорят през нас. В този смисъл субект е резултат на това тъкане и чудовищността на субекта всъщност, на това, че той е изтъкан от много нишки, които ни предхождат и вероятно ни следхождат, но той говори тук и сега, нали, как
всичко това има огромно напрежение и то всеки в един момент може да изплиска, както казвам с младежите, нали? Както да стане нещо тотално. Постоянно, да. Това ще е чудо или чудовищно, ще не знам. Аз знам кое. Между другото, проверих сега за тая богиня на паяците или светно. Паяко богинята всъщност е от Африка и е Ананси. Едно случайно наблюдение, между другото, Арахна Ананси. Много Каш не е случайно. Аз не казвам, че има нещо, ама има нещо. Не, просто е любопитно, защото Африка не е далече, нали? И дали има някакъв културен момент. Не видях дали е Субсахарна Африка или е някъде по-близо. Африка е задния двор на Европа. На древна Гърция. Да, зависи коя част на Африка, защото много сериозен заден двор почва да става. Гърция са много места в Африка, т.е. тя са трите части на земята, нали? Да. Европа, Азия. И другото нещо, което също бях си записал в предварителната част, обаче не го запомних, защото просто не си гледам бележките. Има също и японска богиня, която е на паяците също. Да, няма никакъв което пак е богиня. Да, просто много любопитно, че винаги са богини. Нали, или поне са някакви жени, които са били превърнати в някакво такова митично създание и така нататък. Много ми хареса това нещо. И си ми интересят там паралелите, които са допълнително. Децата на времето, ние направихме един подкаст за тази книга на Чайковски. Там имаше, ако си спомняш, една нация на паяците, нали, които всъщност така по случайност мутираха. И там водещи отново бяха жените, ако си спомняш. Но имаше революция на един мъжки паяк, който, нали, се опита да продаде едно знание, за да може да се изравнят. Тоест, очевидно, нали, това се експлоатира и днес. Нали. Като там, между другото, е много любопитно, нали, тази особеност на паяците. Нали, паяжните, освен че създават връзки, създават много плътно общество, това, което ти кажеш. Те бавно, постепенно изтъкават. Нали, няма учредителен договор, както е при Левиатан, нали, да се усмирим нещата, сега сядаме и се разбираме и след това изпълняваме. Докато тук имаме един постепенен процес, нали, който през навика, някакси всяка нишка, аз бих казал, че нишките не се тъкат отведнъж, отряс, нали, в този смисъл, а те са буквално като пътища, които се оттъпват с времето. Нали, т.е. паяжината подлежи на непрекъснато подновяване и това я прави по-силна и някак се утвърждава като паяжина. За мен паяжината по-скоро присъства точно като навик. Това е за нашите по-млади слушатели, това е като 3D принтер. Да, той тъче, нали така, по някакъв начин. Тъче, тъче първо. Полага, нали, там да. И в този смисъл, нали, тази специфична процесуалност на паяка е много характерна като политическа алтернатива на мъжкото героично действие, което е еднократен акт, той е такъв изблик на сила, война, ако щеш, нали, нещо, което се случва като, нали, разкъсване и ето сега снимайте го, това е момента, нали, кайроса, нали, докато при паяжината няма кайрос. Нали, това е момента, сега най-сублимният му е някакси ескалирането на всичко. Сега видяхте ли мъжа кой е в тази зала? Нали, тоест, разказа за мъжа минава през именно такава една точка, в която сингуларно всичко се включва и някакси оттам тръгват нещата, докато при жената има една процесуалност, която между другото е според мен много хубава алтернатива в политическото днес дори. Нали, да разглеждаш политиката не като нещо, което се решава от раз, а нещо, което е процес на взаимодействие. Много автори съвремени, които експлоатират това нещо, но за мен тази линия на Арахна, нали, престъкането и изобщо начина, по който, нали, тя създава света си, което се експлоатира както и в Деца на времето, показва една алтернатива за това как може да функционира политическо. Нали. И тя не е тук насилието някакси не бих казал, че липсва. Нали, в всички случаи, нали, няма как без насилие да има политика, може би, но не е това физическо насилие, за което, нали, даже в някаква степен ти каза, когато се връщаме назад, когато ядеш, нали, сурово в някакво канибалистично състояние. В този смисъл аз това не можах да открия в паяжната на Арахна Мухи. Нали, защото, нали, тая паяжина всъщност е за други паяци и така беше, между другото, в Деца на времето, там паяците тъчаха за да комуникират. Нали, те вибрираха, не знам дали си спомнеш. Имаше един роман, който наскоро коментирахме в рубриката за литературата и изобщо и за правото, защото там е много любопитно и за правото, но те комуникираха, т.е. паяжината беше инструмент за комуникация, а не за унищожаване. Да, ето. Ние имаме такава мрежа, всъщност, която комуникираме и днес. Като метафора. Да.
Тя също се изгради така. Как се изгради мрежата по този начин? Чрез навици. Да, аз тук съм абсолютно съгласен. Сега, нали, ако тръгнем с фигурата на тъкането, нали, тя може да стигнем до струнната теория и така нататък. Точно, че всичко е тъкан, в крайна сметка, нали, до тъканите на тялото и така нататък. Разбира се, нали, и в този смисъл тази алегория на тъканото като космогонична алегория има в цялата гръцка философия, т.е. че космос се тъче и така нататък. Нали, това е очевидно, но нали, това, което ти също подчертаваш, тази връзка с насилието и преодоляването на насилието, аз мисля, че тя е много силно присъства, особено в 19 век, тази култура на фандисиак, нали, декаденството, края на 19 век и вече преминава в 20 век. Оттам може би демонизацията на жената. Това е вече викторианската епоха на края нали, на миналия век, пуританизма, и която дава, така се каже, възможности на психоанализата да придобие такава интерпретативна мощ, но много често пъти в тези нови образи женски се появява образа на паек. Значи това от Бодлер до културата на 20 век може да проследиме тази линия. Има го, между другото, много в японската, като казахте за научно-фантастичния роман. Аз се сетих за този един фантастичен разказ на Танидзаки, Джуничиро Танидзаки, за татуировката. Това е една татуировка на паежина, която всъщност това е много интересно как жената чудовище, нали, която също взима силата на мъжа. Нали. Това вече е една такава всъщност, която разбира се, и разобличава страха на мъжа от жената. Нали? Саломе и всички тези персонажи, нали, като обезглавяват мъжете, т.е. символично ги кастрират с пълно право. Плитат ги в мрежите си. Нали? Това също е много интересна линия. Тоест, от една страна имаме тази космогонична и политическа метафора на тъкането, която наистина може да бъде много позитивна, и от друга страна демонизация на образа на паек, като някой, който всъщност това е ядящия паек, да те лови в мрежата си и те изсмуква. Нали? Това са двете опозиции. Защото нали, ти си абсолютно прав. Той настоява на изкуството, т.е. няма мухи и така нататък, но казва, инак всичко е търбух и от него излъчва тя нишки. Значи не поглъща, но излъчва от търбух. И това е много интересно, че тя излъчва нишките от търбух си. Тоест това е също продължение на нейното тяло. Техниката ни, това е биотехника. Нали, това е факт. Нали, паяците, които всъщност са невероятни творци, в този смисъл архитекти и прочие, както ред други насекоми, както знаем, но между другото това е куриоз. Аз имам, нали, има арахнофобия, широко разпространена, аз съм арахнофил, много обичам паяци и изобщо съм много заинтригуван от техните. Като Никола Кереков, който има тарантула. Не, аз не съм ги отглеждал, но им се радвам, не ги гоня, не им правя нищо лошо в никакъв случай, но искам да кажа, че открих, значи от тия неща, които може да е някакъв от тия сензационните работи, но че органичният материал с най-висока резистентност е на някакви, може би, африкански паяци мрежат. И че даже разни технологични концерни изследват дали не могат да ги произвеждат. По-голяма резистентност от стомана. Тоест, и това нали, тези малки същества, нали, това е... Те са биореактори. Да. Произвеждат. Производители са. Да, то при материалите интересното е, че не зависи за какво ги използваш, защото нали, няма перфектен материал. Нали, то зависи при какъв тип натиск и упражняване на някакво насилие, торзи и така нататък. Но сега като спомена това нещо, не знам, що ми дойде в главата, е, че сетих как изглеждат паежените на паяци, които са на различни видове наркотици. И след давали са ЛСД, кокаин и така нататък на паяци. И това определя по какъв начин им изглеждат паежените. И мисля, някои са супер безредни, защото нали, те явно не могат да нямат същия контрол, защото то е нещо, което е биологично обезпечено. Нали? От коя държава сте учени? Супер интересно беше. Да? Не знам, сигурно от Варна. Те там идват обикновено. И какво? Имаш ли крайни изводи? Тоест междинни изводи?
Между другото, това беше при супер много години, не знам, даже не си спомням от какво беше като проучване. Трябва да го видим, но беше много... Спомням си картинката много, много ясно. Тя вече е сигурно меме тая картинка, защото изглежда много смешно. Нали, пилно пайка, който беше там на трева, беше тотално щета. Смисъл, просто изобщо не му се получиха нещата. И все пак обаче пробва. Това е интересно, че инстинктът е по-силен дори от то няма. халюцинациите. Понякога трябва да изпълняваш просто. Добре, и аз тъй като искам само малко да се върна към образа на паяка, като другите неща, които са част от образа на паяка. Нали, тук, окей, видяхме ужаса, там хищническата част, нали, съответно, че нали, това е някаква другост и така нататък. Но има едно нещо, което не знам, примерно дали вие сте съгласни, но има погледа на паяка. Защото паяка има много... Не всичките едни и същи, нали, но имат различни видове, но всичките са много странни. Очите на паяка са много Когато е гледал паяк, аз не мога да спомня такава ситуация. Искам да ти кажа, че сега като бях на Синеморец си ме гледаха паякците. Да. И аз ги гледах и... За котки разбирам, говорили сме си как гледат котките, но паяк да те гледа това вече. И ми гледате. Насекомите. Гледате, да. Не, защото някои паяци, тия хищническите паяци, прямо имат очи, които са в предната част, защото нали, те гонят. Не съм сигурен дали е правилно, но че тарантулите са точно с едни две основни, където гледат направо. Идеята ми е дали има нещо свързано с погледа на паяка като нещо, което което може да го предадеме към нали, към този страх, към съответно това, че биваш наблюдаван от нещо, което е много различно от другите неща, които бихте наблюдавали. Не е като на насекомо погледа. В смисъл, те са много по-странни. Не мога да кажеш, че си на 4 очи с един паяк, защото просто са повече очи. Да. Не, ти може да си на 4, обаче негови, нали? Аз не съм мислил за погледа на паяк. Погледа на паяк. Да. Един паяк си намига. Много интересно. Да. А очите по принцип са много. Това око за око, зъб за представи си, ако с паяк трябва да го правиш това. Те и краката го карат там направо, не? Крак за крак. Много по-различни са, да. Просто аз даже не мога да кажа, че ако това първата ми реакция беше по-скоро протест, нали, че няма как паяк да ме гледа, защото погледа аз се го представям като поглед, който е човешки, докато погледа на паяка, нали, с 8 очи, които са разположени по такъв начин, с кое око ме гледа сега. Нали, той не е просто кривоглед, той е многоглед. Нали, смисъл, той гледа по различен начин. Не бих нарекал поглед паяка. Това, което паяка прави, докато насочва част от очите си към мен. Тоест тази негова другост до такава степен, поне при мен, за това може би не сме мислили върху този въпрос, което е много хубаво като експеримент, разбира се, но не съм интерпретирал очите на паяка като някаква активна дейност по гледане към мен. Защото гледането все пак е някакъв контакт. Макар че като хищник, ако аз съм него, просто никога не съм бил жертва. Нали? Паяка все пак не лови хора в мрежите си, но той сигурно гледа. Не знам дали гледа обаче мухите или ги усеща, отива и смучва ги и толкова. Дали гледа жертвите, защото... Те има супер много видове паяци. Има много голямо обобщение правим. Нали? Аз повече си представям конкретни паяци, нали? Смисъл, които знам, че изглеждат по конкретен начин. Нали? Защото ако си представиш домашния паяк, ходи му намери очите. Ама това е твой поглед към тях. Въпросът е той дали те гледа. Защото нали, някакси представи си, ако е котка някакво тигър, примерно, той гледа жертва си, ние сме негови жертви, очевидно погледа на тигъра, мога да се го представя, дори да не съм го виждал. Някакси ми е заложено дълбоко в структурата на негова жертва. Но на паяка, дали аз съм жертва, която той гледа, нали, когато атакува. Нали, смисъл, или случайно ме... Виж картинката, която... Генерира изкуствените. Не, която се сещах, когато говоря за погледа на паяк. Защото не е едно от тия неща, където примерно... Това е нашия поглед, това е брутално. Наистина е брутално и не е на насекомо поглед. Виж, мен това ми е много интересно. Тук наистина има огромна вариация, според мен. Да, има, естествено. Просто е едно от тия неща, които на мен ми се стори като много странно. Това е лицето по-скоро на паяка, което показваш. То е и лице, да. То е и лице. Да. Защото едно е лицето. Аз това искам да кажа, че няма... лицето на паяка не е нещо, което не може да се векторизира към мен, нали? Защото каква е причината да се превърне това лице в поглед? Единствено, ако аз съм неговата жертва или пък някакъв източник на заплаха, нали? Тоест, защо ме гледа? Което е интересен въпрос, разбира се, може да се постави. Може да се гледаме. Кой ще мигне пръв с един майк? Гледам в момента десетки видове очи на паяци, е много странно. Да. Няма интерпретация на
Между другото в Овиди не се появяват очи. Не. Търбух се появява. Да, по-малко става главата. Нали, като цяло. Да, няма в тяхната очи. логика, мисля, че смяната на броя на крайниците, това е нещо, което много Странна характерно работа. за чудовището, да. Но на броя на нали, очите не са за крайници очите. просто. Но очите имаме, нали, при други чудовища се настоява на очите. Просто в този случай не. Ето граите, за които Граите може ще да ще имаме, да, говорим. едното око, с което се споделят. Да. И както и циклопите, нали, смисъл, са също много интересни, едно око, нали, които изглеждат малко като паяци. И няма Да. стереоскопично зрение, което е Но малко имат, тъпа работа. да. Нали? Тия великаните хекатонхейрите, които имат Да. хекатонхейри, нали, Не стават пълни по. 1000 ръките. Тоест Да. те имат много ръце. Тоест аз като паяци в някакъв смисъл. Представяш, Да. да му кажеш, подай ми ръка. Си стиснем сериозно. ръце. Си стиснем ръце. Стискаме си ли ръцете? Колко ли ръкохватки имат нужда? Добре, нека да приключим Да. с това. Искаме ли да завършим с драматично четене? Ами, искаме ли? Тъжния финал го прочетох. Да почнем с началото тогава. Предлагам, започнахме с края, да завършим с началото. Аз тук да само един коментар по началото, докато ти проведеш. Едно от нещата, което пък много ми хареса. Като цяло при при гръцките богове, това постоянно го има. Нали? Всъщност при такъв тип стари богове е това предрешаване. Нали? Съответно, те се престуват, че са нещо друго. Нали? Защото в случая Атина Паллада мисля, че се предрешава като, Ма те се като старица. Нали? променят. Зевс отива като златен дъжд, извинявай. Това как изглежда? Тъй като серия зрители знаят как изглежда това нещо, не му казвайте. Но конкретно това е да излъжат, нали, променяйки формата си или предрешавайки си и така нататък. Мен винаги ми прави впечатление как, нали, хем намерението е да установят нещо, да разобличат и прочее, обаче го правят винаги през измама, което е брутално. И сега има смисъл, нали, виж колко тези коли деца, как се казваха, тези коли деца стават хора и стават след това коли. Трансформери. Ето, да. Смисъл, това очевидно, така как да кажа, буди нещо в човешкото въображение и активира някакви желания да го гледаш, да видиш това наистина, това не е просто хитрост, а това е хакване на физиката на света. В смисъл, това е някаква степен и целта на науката. Хюбриса в науката, нали, е насочен към подобна метаморфоза. Да направим сега, нали, не знам дали сте чули за електрическо. В златен дъжд. Не, в електрическото земеделие. Какво значи електрическо? Това е земеделие без фотосинтеза, пускаш му ток и то става даже много по-бързо и много по-качествено от домат или краставица. Нали, смисъл, това е контрол върху едно, нали, сега как се метаморфозират растенията, защото при тях също има такава. Ние повече сме свикнали при животните метаморфозите търсим, но всъщност един цвят на домат, как се пръща в плод домат? Това за мен е абсолютно пак е чудо. Да. Което можем да си го обясним, разбира се, за разлика от това как Зев става златен дъжд, нали? Но и все пак е метаморфоза, която е генеративна. Изведнъж, както он е жълт цвят, който нищо не мога да направя, сега е един домат, който мога да го изям. Да. И това нещо на науката, чрез нали, замяна, нали, особено с оглед на тези климатични промени, които предстоят така нататък, смята се, че това е един от хаковете на малтусианската теза. Нали, едно време измислихме зелената революция, измисляме електрическо земеделие, което създава, нали, от нищото, не от нищото, но от ток създава домати. Няма нужда, това мога в мазето си, в пустиня, навсякъде мога да го направиш, просто трябва да имаш ток. Това не съм го чел. Не си ли го чел? Има така, в момента и ток. Вкусно ли са доматите? Смисъл, не са, а розови домати? Селски. Какъвто цвят искаш сега, избираш си и ги правят. Сигурно, не знам. Или чери домати. Чери. Повечка за чери домати. Какво е хъби повече? 60 ватови. 60 ватови домати. Вече не, така са определени. Колко вата са. Но ето ти, нали, хюбрид, нали, това нещо как да измамиш реалността, как да трикстър, нали, как да хакнеш физиката на нещата. Според мен това боговете са го молили, може ли и сега можем ние пък да го правим също, в някаква степен. Не е ли по-скоро някаква форма на мисъл, грешна е думата, знам, нали, на ценност, по-скоро нещо, което е някакво много ценено качество, нали, към този момент, способността да можеш да измамиш или да объркаш, или да промениш
това, което човека вижда на среща. Мисля, не е ли това ценено нещо, ти да можеш да объркаш? Това по-скоро Одисей, според мен. Той ще каже, измамата, нали, да убедиш някой, това е друго. Друго е да хакнеш света. Нали, това е божествено. Измамата е човешка работа. Има добри измамници, нали? Но не знам, Боян, какво ще... Има и богове, и герои измамници, разбира се. Или по-скоро трикстери, тези хитреците, но това е позитивно качество. Това е Метис, нали, тази, която поглъща Зевс, която се ражда, тя е майката на Атина, нали, защото той я поглъща, защото се страхува от нея. Нали, тя е нещо като, нали, не е точно мъдростта, тя е нещо като хитрост, нали, тази Метис, която очевидно и Одисей притежава, но примерно много често героите не действат с груба сила, действат с някакви технически изобретения, което всъщност е тази чудовищност на човека, нали, че той е същество, което действа чрез протези продължение, което го прави също чудовище. Например, как нали, Тезей има нишка, Персей има огледало, пък нали, това е техника, нали, на която е научен, разбира се, пак от богинята, но много от тези герои използват техники. Сега, дали можем да говорим в този смисъл за този онтологически трикстър, в който нали, някакси физиката лъже сама себе си, може да се окаже, че този вътрешен промяна на порядъка е нещо, което е вписано в самата структура на това, което е. Тоест да се променят някакви модуси и модалности. Сега въпросът е за каква за ценност, каква е ценността, с която го преобръща. Тоест, може ли това нещо да има някакъв регулативен хоризонт или не? Нали, тук това е философски въпрос. Тоест, ние не можем да искаме от неживата материя да има този регулативен хоризонт, който имаме ние, но вероятно нали, има някакви теоретици, които без да са теисти, твърдят, че има някакъв такъв в кавички интелигентен замисъл, едва ли не, т.е. има някакъв теос. За мен това е много силно скептично, нали, по-скоро съм близо до автори, които смятат, че живота е инцидент. И това казва Франсуа Жакон, много фаворит, казва, живота е инцидент. Тоест, то е такъв трик, то е нещо чудовищно, гледна точка на в кавички нормалната материя. Тоест, да, то е някаква чудовищна аберация на материята. В този смисъл, то е метаморфоза на материята, която възниква чрез инцидент, като нещо маргинално, което може абсолютно и да изчезне. Емергентен феномен. Моята теория е, че това е форма на тарикащина. Защо към мене гледаш? И тъй като е тарикащина и на Балканите все още си го имаме като качество и ние сме дали нещо на света. Добре. Тарикатите сме дали. Това е балканизацията на космос. Точно така. На цялата космогония. Даже и там Один и прочие, той го прави това нещо. Така че ние сме дали нещо. Балканогония. Добре, искаме ли да завършим с нещо? Или да останем на балканизацията на подкаст. На подкаста. Принципно, това е моя навик да балканизирам всичко. Да. Което много път сме го казали, но балканизация много ме кефи, че в английския се използва като нещо, което разединява и разделя. Нали? Balkanized се използва, когато нещо е на много различни части и съответно те не могат да си играят добре заедно. Да. Но това го използват за смисъл, даже това не сме го дали ние на света, защото всъщност това е метафора, която се поражда по време на разпада на Австро-Унгарската империя. Да. Те говорят за balkanization, нали? Всъщност, защото има малки държави тук по Балканите, че и голямата империя тя ще стане на това. Да. Ще се фрагментира. Това е. В смисъл, даже не е било свързано. Дали са го. Виж. Да. Отнеха ти единственото, което така на което разчиташ. Австро-Унгарската империя пак всичко съсипа. Хареса ли си нещо като за... Ето ви за интелигентния замисъл. Сега това е в сътворението, в първата книга. Да, защото започва така. Преди морето, земята, небето, покриващо всичко, само един бели кът на природата в тази вселена. Хаос наречен. Сурова и неразчленена грамада. Нищо освен тежина неподвижна и заедно сбрани кълнове срещу положни на свързани зле елементи. Прескачам изведнъж тази връжда отстрани Бог, природната по-добра сила. То от небето твърта отдели, от твърта пък водата и от гъстия въздух откъсна небето лазурно и така нататък. Откъде идва този избор? Значи в началото е хаоса
идва някаква друга сила, някаква страшна космогонична диалектика разработва. Да. Тук има разбира се, има философска алегория в метаморфозите. Тя и в началото, и в края може да бъде открита. Не знаем дали тя е само сложна като рамка на всички тези чудати истории, с които той иска да шокира своята публика, или през всички тях минава нишката на някакъв дълбок морален замисъл. Чудовищно. Добре, благодаря ти, Бояна, че отново си на гости. И аз много се радвам. Вече с цяла поредица от чудовищни епизоди. Да се надяваме, че ще направим още доста епизоди. Може би и до вечера. Продължаваме след малко. Чудовищата са безброй. Благодаря и на нашите слушатели и зрители, които бяхте с нас. Надяваме се, че не убивате паяците у вас, а напротив, оставяте ги да трепат комарите, които лека по лека започват да се случват. Ако този епизод сме пуснали по някое време през юни, би трябвало, внимавайте, купете си пердета или там съответно неща за балконите. Паяците са ваши приятели. Това е моят приятел. Не, аз в момента проектирам, защото нямам комарници в апартамента и съответно съм наясно, че ако отворя на вратата, нещата се случват. По-добре паяци. Ако имате някакви паяци, за да знаем, у нас има място. Да, благодаря, че бяхте с нас. Надявам се, ви беше интересен епизода. Както винаги, можете съответно да давате вашите идеи за подобрение или въпроси или идеи като цяло в нашите Facebook и Instagram профили, RACIO.BG акаунта там. Можете съответно да задавате въпроси и неща също и в YouTube, в коментарите. Виждам, че доста от вас вече го правят и там, и в Spotify. Четеме всичко, така че много внимайте. Също така, ако използвате мейли, всичко гледам. По цял ден стоя, събуждам се сутринта, първо гледам коментарите. Също така на нашия мейл info@racio.bg, ако искате да се малко по-дълъг формат и да ни напишете нещо малко по-задълбочено, и не на последно място в нашия Discord канал, в канала на Vox Nihil. Също така, ако решите да им подкрепите по изцяло капиталистически начин, можете да го направите на racio.bg /support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.